манерна игра и този, който организирахме ние в България, в София. Това също е турнир, при който няма много ограничения, няма категории, няма специална екипировка, много свободен правилник. И това е турнир, който също обещава да се превърне в традиция. И тук интересното е, че повече от представителите в този турнир са практикуващи на бойно самбо. Това е раздел на самбото, което до преди няколко години беше известно на малцина. И от тук и характерните техники, характерните задържания, болезнени ключове и душения. Турнира малко се различава по нашите свободни двубои. Няма никакви протектори на ръцете, както забелязват зрителите. Има съвсем незначителни ограничения. Може би само удар в очите с пръсти и в слабините. Мисля, че няма други ограничения. Обстановката също е малко така, бих казал, типична за Русия в момента. Виждате клетките. Може би напомня и екшените от западните видеофилми. Да, видяхте, че края беше характерен за задушаване. И победата с приза от 75 милиона рубли. Забележете. В допълнение на платиненият пояс на първият победител на този шампионат. Thank you.